забравихме, че именно американците пускаха атомни бомби и изпаряваха, убиваха, заличаваха от лицето на земята хиляди хора. Стотици хиляди. Не един, не двама, не трима. Стотици хиляди. Абсолютно невинни жертви на ядрена атака. И тя беше от американска страна, не от руска, извинявам се. Защото сега продължава да се тиражира лъжата, че видите ли, някой, не някой, Путин щял да натисне червеното копче и щял да взриви планетата. Това е една от поредните лъжи, които текат в този мейнстрим от лъжливи медии, за които ние сигнализираме на практика всеки ден от студиото на телевизия Алфа. Има нещо интересно и ново. То не е чак толкова интересно, но на практика е за първи път се случва. За първи път аз виждам в Deutsche Welle, и това е което ще коментираме днес, в Deutsche Welle вече започва да признава, това е държавна германска медия, която на практика признава, излиза с статия, тези пет видеа за войната в Украйна са фалшиви. Пет видеа за войната в Украйна, които имат за задача да втълпят на населението, на световното население, на първо на европейското население, че Русия е страшен агресор и че Путин е най-злият човек в света. Тези пет видеа, които са обикаляли по нашите телевизии, защото тук се говори, че са били в интернет пространство, не е вярно, защото ние ще ги покажем и ще видите, че те обикалят ефира на всички национални телевизии и са невярни, те са лъжливи. Те не са това, за което биват обявявани. Щом вече Deutsche Welle си позволява да изказва такова мнение в сериозна статия, това означава, че курса на Германия започва да се променя. Ние това го говорихме и вчера Сидаров го коментира от това студио всеки ден, всеки ден. Но това е първия белег на обръщането и на медийното пространство, защото и то ще започне да се обръща. И тези небивалици, и тези измами и лъжи, които заливаха, ни заливаха месец, повече от месец, а ако така бъдем по-обективни, трябва да кажем, че от над две години вече се играят с нашата психика по този начин, те ще спрат и ще започне да се показва истината, защото от истината никой не може да избяга. И да, може да дойде малко по-късно, но тя ще дойде и ще стане достояние за всички. И всички ще я разберат. Преди време показвахме една жена, вие я помните, не знам дали колегите може би нямат готовност за нея, която беше окървавена, снимка на жена. Нали? Тя не, това, не беше, това не бяха кадри от видеокадри, а беше просто снимка с лента, такава смарля на главата, окървавено лице. И тя беше публикувана от британските, тя беше на първа да кажа, страница, да, на водещите британски изписания, вестници, на първа страница. Като жертва от руската агресия по време на войната в Украйна, сега, тази година. Оказа се, че тази жена е претърпяла инцидент, всъщност тя е била в някаква кооперация, която е взривена, е била газовата инсталация на тази кооперация и тя е била жертва на този взрив. Но това се е случило 2018 година, не 22 година, както твърдат. И не е жертва на руска агресия, а е жертва на техническа неисправност. Това е жената, която беше наречена така като символ на войната, да, този кадър обикаляше. Оказва се, че тази жена е пострадала от взрив в инсталацията на кооперация в Украйна. На всичкото отгоре после излязоха данни за тази същата жена, която се оказва, имаше на снимки с автомат. В други предавания ще покажем. Тя държи оръжие. Бие с тя част от Азов на практика. Тя не е случайна жена. Да, случайно е пострадала тогава от взрива, но в последствие се оказва, че те защо използват нейното лице, защото тя няма да възрази. Разбирате ли за каква измама става въпрос? Тя е влязла доброволно в тази лъжа и в тази манипулация, защото самата тя е украинска нацистка, която най-вероятно, може би, е избивала рускоговорящи украинци и е участвала във всички тези зверства и издевателства на организации като Азов.
Има я и в... Има я снимане и на такива събрания и така. Това е тази гигантска лъжа, която беше тиражирана да. Да, и от английски, и от британски медии.